Здравейте, вие сте с канала на Carp Fishing. Днес ще ви покажа най-лесният монтаж за фиксиран ваглер или подвижна пувка, слайдер и така нататък. Първо ще ви трябват ваглер, подвижна пувка или слайдер. Ето аз съм взел два ваглера, стопери, карабинки, куки и лов. Куките и ловото са тук отстрани, сега няма да показвам. Да, започваме. Първо, естествено, трябва да си прекарате основната линия през водачите. След като сте ги прекарали, взимате стоперите. Прекарвате си основното влакно през дупката на стоперите, това телчето, което е. Издърпвате единия стопер. След това слагате карабинката. Взимате карабинката, ето аз я взех от ваглерът. След това с жирбела, това го прекарвате ето така през влакното. И за да може да се спре ето тук долу да може да се спре при стоперът. Ето тук трябва да се спре, където е стоперът, ето стопера, ето го вирбела, който се движи по линията. За да е фиксиран, както трябва да е фиксиран, взимате си стоперите и прекарвате отново влакното през едното ушенце с стопер. Само да нацеля. Издърпвате този един стопер. Извинявам се, ако има шум, но на долния етаж правят ремонт и е малко гадно. Прекарваме и другият стопер. Ето. Прекарваме още един стопер, за да може при засичането само сложи ваглерът. Аз ще използвам този ваглер на Bobby Fischer 4 грамов с антенка различни цветове. След това прекарваме ваглерът през карабинката. След като сте го прекарали, затваряте карабинката и трябва да се получи ето това. Виждате в момента, при засичане, когато засечем, ваглерът ни от право положение пада така и при засичането прави ето така се удра, ето така прави, ето така като направи и раздърпва стоперите. И сега, за това е фиксиран ваглер, той стои така отгоре, ето така стои отгоре, вижте, той не може да се мърда наляво и надясно, затова е фиксиран ваглер. Да продължим нататък сега. Тук ще го отрежа това, защото беше малко наранено влакното. Той тук е отрязваме тук едната част, защото е доста наранено влакното. И взимате един вирбел. Аз ще взема от тези си карабинките, макар че не трябва да е с карабинка. Аз ще взема само вирбела. И тук е момента да ви кажа, този клип е спонсориран от пуловките Bobby Fischer. Наистина, колкото и да си мислех, че хората го правят ето така, защото ги спонсорират, аз този път наистина мога да потвърдя, че пуловките са уникални. Аз онзи ден направих един риболов с тях. Просто са уникални пуловките, в смисъл всичко си както трябва. Сега ще ви покажа с колко много пуловки ме спонсорираха Bobby Fischer. Тази цялата кутия, като говорим, че е пълна до тук,
тези всичките ваглери и резервни антенки за тях, както и шлаухове и всякакви други работи. И съм много благодарен на хората от Bobby Fischer. Жената, с която говорих, беше много дружелюбна. Ето тук виждате как се прави възела. Беше много дружелюбна и за сега те са ни спонсорите. Дано и да продължават да ни спонсорират. В понеделник, т.е. утре, ще направя клип с Ари Блов на тях и във вторник ще го кача. Ето, вече имаме и вирбел. Ето го вирбела. И ето сега ще дойда само да взема ловото и куките и всичко останало. Та, ето. Отрязах си един повод 0.16 и тук вече вие си избирате куката, какъв номер ще е, каква номерация и така. Аз ще си избера 10 номер. Ето 10 номер ще си избера аз. 10 номер на Филстар куките. Ето 10 номер. 10 номер кукичката. И тук вече взимаме поводът. Сега ще си направя бързо поводче. Ето. Връзвам този по този метод, който аз съм научил преди много време, когато тата ще ме учи да ловя риба. От тогава съм го научил този метод за връзване. Прекарваме през ушенцето и стъпваме. Вдигаме възела ето тук до фокусирай. Горе до ушенцето. Издръпваме. Увлажняваме. Отрязваме остатъка от кордата, който виси под куката. И сега идва моментът, в който ще вържем нашият повод към вирбела. Ето е кукичката, ето тук. Ето, така ще ви по-лесно ето тук. Оставям пуфите на страни, за да може да вече да се вижда детайлно какво правим. Та, тук имам на бюрото ми, имам една като кукичка съм си оставил, за да се закача повода после. Ето, прекарваме първо през вирбел кордата. Правим няколко намотки, ето така, колкото ви е на сърце, колкото искате. После прекарвате през ухото и после прекарвате през другото ухо, което се е образувало. И после остава само да затегнем. Ето, затегнахме. Оставаме ето го вирбела. Ето е куката. И ето го самият монтаж с ваглера
Стопърът е тук. Благодаря, че гледахте. Чао. До нови срещи.